находяща се на улица Христо Ботев, град Мадан, по реда на член 35 алинея 1 от ЗОС. Ако има някой нещо да добави. Ако не, да минаваме към пета точка. Те тия точки са идентични. Докладна записка относно продажба и приемане на оценка на поземлен имот номер 46045.500 частна общинска собственост, находяща се на улица Христо Ботев, град Мадан, по реда на член 35, алинея 1 от ЗОС. Някой, ако има да добави нещо по пета точка. Преминаваме към шеста точка. Докладна записка относно продажба и приемане на оценка на поземлен имот с номер 46045.500 частна общинска собственост, находяща се на улица Христо Ботев, град Мадан, по реда на член 35, алинея 1 от ЗОС. Някой, ако има да добави нещо. Ако не, минаваме към седма точка. Докладна записка относно приемане решение за продажба и цена на поземлен имот частна общинска собственост, находяща се на улица Младост, град Мадан, по реда на член 35, алинея 3 от ЗОС. Някой, ако има да добави нещо. Минаваме към следващата осма точка. Докладна записка относно приемане решение за продажба и цена на поземлен имот частна общинска собственост, находяща се в село Буква Поляна, община Мадан, по член 35, алинея 3 от ЗОС. Някой, ако има да добави нещо. Ако не, минаваме към девета точка. Докладна записка относно продажба на движими вещи частна общинска собственост в Средно училище Отец Паисий, град Мадан, и приемане на пазарна оценка, изготвена от лицензиран оценител. Някой, ако има нещо да добави. Минаваме към десета точка. Докладна записка относно одобряване на задание за проектиране и пропускане изработването на частично изменение на общ устройствен план на община Мадан в обхвата на землищата на село Бориново, село Боровина, село Върба, село Върбина, село Леска, село Лещак, село Митовска и село Мъглеща, село Средногорци и град Мадан, с възложител община Мадан. Някой, ако има да добави нещо по тази точка. Минаваме към 11-та точка. Докладна записка относно одобряване на разходите за командировки на кмета на община Мадан и председателя на общинския съвет Мадан за трето тримесечие на 24-та година. Някой, ако има нещо да добави. И последната 12-та точка. Изказвания, питания, становища и предложения. Ще разглеждаме нея на сесията вече. Да.